Американско проучване сред около 5400 възрастни е установило, че 18% от мъжете и 11% от жените надвишават нормата за ежедневна консумация на алкохол. Най-много пият мъжете между 31 и 50 години и жените между 51 и 70 години. Прекомерната употреба на алкохол е сериозен проблем и то не само при младите хора. Това е факт, но има надежда. Можете да намалите смъртните случаи, дължащи се на алкохола. Първо кажете „не“ на алкохола. Промотирайте идеята за здравословен живот и се включвайте в дейности за просвета и образование относно рисковете от употреба на алкохол във всички възрастови групи.